Гледай. Мелина да ги гледаш, душа, бе. Ни да те излаже, ни да те украде, бе. Да ти кажам право, по цел да си седам вака и джосва, човек муабет си прави. Преже баш правеме муабет за вия матуранти сега ще терат 20 годишнина, 17 годишнина, воа, ноа. И гледам си до терани, одат навък и натаки. Ми се преварди криво, да ти кажам право. Я нямам и старано ни на година така. До душа ме канат колегите сега, лошо е да грешам душа. И на 41 от 17 годишнина ми вика, и на 20 годишнина. Ма не е уигун, како да отидеш кога не завършиш школа? Абе, много ме мразея професорите. Те ме мразея и стално ме кутка. Една година по 3-4 години я оде. И накрая ми ще дойде до 4-та година, айде, лека по лека, и се реко, че биде цацко сега, че аз завършим. Па почва да ми текнуе, чепния ва, чепния на, а класната не беше уиго ниш да ми рече 3 години по-мала от мене. Сикам, цацко бега от тук, ва, работа не бива и секундарно от ме напушти. Ама не ме е криво да ти кажам. Чаршичко школа имам. И много яко излезох денешно от Чаршичкото школа. Ето така некня седам и си мислям да му има майката колкава беше голема тая Югославия, неко се поштоеме, и се сакаме между себе, се помагаме со надуем. Сега на 5 да вземе да сите изкарани, да со друг очите нечем да си види. Сикам, шо може да биде причината, ако веруи за 5 минути ми текна. Ама мене ми текна. Со Чаршичка школа. Шо не му текна на ния инженери, има толкова доктори и завършия политчари по цел ден, акът наму седат разправят за воа за ноа. Оти ним не му текне, шо е работа, защо не може народ се сближи. Штафетта не сближуеше, не унадуеше. Като ще ми текне, колко беше тъга Югославия. Наму от Джевджели до Триглав атрачеме, не па сега Македония на педа земя, 300 км около наоколо да не може да изтръчим. За 2 сата че изтръчим. И шо нема ни трошок, шо има една прачка трябва да се направи за щафет си по изделка малко и 2-3 кила сок, що трябва на владец да му се дадат, че тръчат, що надуват натам. Али народ важно, че се сближуе, че се засака. Па нека дойдат, то ги вие гърчища и бугарчища, нека правят Белев да и видим, па я прав чай, майка му. И знаеш обал, че види това, вак сега си я представувам вак сликата на стадиона, ците са правили това пано народ тука, да чир там седнат и некое машко или девойче, некое, кой е по-заслужен, поле свичките, так, догоре, ебат си щафетата за ваа година. И народ се плускат, се радуе, и знаминят се веят, и патриотизъм, и воа, и ноа. Баш 100 денари карта може да се наплати това, и буджет се напъдне, и трошкови се извадят и се. И накраят на крища, не ми е мене, за мене, не ми е мене и за младинта да речеме. Абе, завиеме галабите, бе, нема кай да излетаме, бе. Да има щафет по това, че и пущиме на ваквото, на стадионът има си изналетат вака за Кръзлавея, да. Ма нема на кой да му текне. На кого? Само седнативия нашите политичари по цел ден заседават там седници воа, но само власти и опарите му умът.